Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Понеделник. Овен. В този ден ви очаква такъв успех, на който ще завидят добронамерено и вашите началници. Начинанията ви носят добри приходи, а и тяхното изпълнение се включват голяма част от вашите колеги. Телец. Бъдете внимателни с партньорите си. Колкото по-примамливи са предложенията за нов бизнес, толкова по-внимателни трябва да сте. Не подписвайте финансови документи. Близнаци. Ако сте на ръководен пост, е добре да се откажете от тях. Ако ви ги предложат днес, очаквайте професионални неуспехи, които ще доведат до депресивни състояния и песимизъм. С лошо настроение и загрижено самочувствие сте. Рак. За ваша изненада трудностите ще се стоварят върху главите ви неочаквано. Имате умения и знания и ще ги преодолеете, но доста ще се потрудите. Бъдете аналитични и честни към себе си. Лъв. Очаквайте внезапни и примамливи делови предложения. Ще направите грешка, ако без да се посъветвате, приемете направеното ви предложение за промяна на работата. Дева. Днес е във ваша полза да извлечете полезна информация от колеги и приятели, която ви е необходима на работното място. Ще постигнете целите си, ако не се ядосате, че се справяте по-бавно. Везни. Пазете се от негативно влияние на ваш колега, който умишлено ви вреди. Откажете предложения за инвестиции, за които нямате достатъчно средства. Вечерта си дайте заслужена почивка. Скорпион. Не провеждайте заядливи разговори с вашите колеги, въпреки че трудно се сдържате да не критикувате. Напредък в работата ви ще ви гарантира и допълнителни доходи. Ваши делови партньори, заемащи върхови обществени позиции, ще оценят работата ви. Стрелец. Успехът е с вас, ако се заемете с задълженията си. Жънете професионални успехи само ако сте уверени във възможностите си и не прекалявате с ненужни претенции към целия свят. Козирог. На работното място се справяте както винаги, в срок и успешно с служебните си задължения. Не рискувайте с разговори и с обещания за инвестиции и не включвайте себе си в проекти, които са свързани с вашата дейност. Водолей. Ако сте уговорили делова среща, ще е успешна. Въпреки трудностите, предварителните разговори с ваши приятели за кредитиране на бизнеса ви ще бъдат успешни. Риби. В отношенията с ваши роднини и претенциите им за имотни дълби се доверете на интуицията си. Срещнете се с ваши делови партньори. След обед не се обвързвайте с уговорка за делова среща, ако се чувствате неподготвени. Дневният хороскоп е изготвен от Алена за зрителите на телевизия Черно море.